скъпи приятели, по време известно, че два уникални празника в България, 24 май, Ден на българската писмена и култура и Денят на благодетелите. Уникално е, защото това е само тук в България. И не случайно нашето желание с Рамико беше да ви поканим, да се видим, защото има време до май, когато отново ще се видим. И все пак ми се струва, че в един такъв ден трябва да напомним на себе си политиците и на други наши уважаеми дами и господа, които са в парламента и които скоро трябва да гледат бюджета за България, респективно за българската култура, да не забравят за нея, защото в годините имало и други хора, които са мислили по-особено за възпитанието на младите, за националните ценности и за културата. И си позволя, макар че виждам доста историци тук, да припомня на една голяма част от вас, съм убеден, как се е родил кратичко този празник. 28 юли 1922 година Министерски съвет на България определя 1 ноември като празник на българските родители, ден на отдаване на почет към паметта на големите българи, далечни и близки строители на съвременна България. 19-то обикновено народно събрание приема закона за допълнение на празниците и неделната почивка. 3 години след подписване на Ньорския договор, българското общество изпитва остра нужда от духовни стимули и ги намира в наследството от идеи на най-младите българи. Основание на министъра на народното просвещение Стоян Мълчевски за определяне 1 ноември за Ден на народната будители. Първата наша грижа е да обърнем поглед на нашата младеж към всичко ценно и светло от нашето минало и да я приобщим към това минало, за да почерпи тя от него бодрост и упование, сила и импулс към дейност и творчество. Нашата младеж трябва да знае, че животът само тогава е ценен, когато е вдъхновен от идейност, от стремеж. Само тогава е съдържателен и смислен, когато е обзет от идеализъм, когато душите и сърцата трепят за хубавото, националното, идейното, а това е вложено в образите и на творенията на всички ония наши дейци, които будиха нашия народ в дните на неговото робство, които го водиха към просвета и национална свобода през епохата на Възраждането и които му създадаха всички културни ценности през неговия свободен живот. Това е основанието на министър Мълчевски. Не случайно го припомним, защото има много близко неща. Разбира се, нямаме Ньойски договор, но проблемите са отворени и сега. Скъпи приятели, от сърце ви желая живи и здрави, благодаря, че дойдохте. Но той празник е наш и ние трябва да го виждаме, да го усещаме и да го пропускаме. Аз съм още оптимист и мисля, че ще има по-добри дни за българската нация. Благодаря от сърце, благодаря на Михаил Миков за това, че едно от първите негови желания беше да се срещне именно с вас, дейците на българската наука и култура. Благодаря.